беше голяма борба да, понеже за по-кратко дойдохме за един месец дойдохме в България, да можем да навсякъде да минеме. Но въпреки всичко Господ направи нещата така, че да можем да минеме през вас, защото аз ги обещах. Да. Добре. Така. Значи ще започнем. Аз днес започнах в Кзълъка, проповядвам от Матей 13 глава, притчата за сияча, но не можа да я завърша. Сега ще започна толкова, трябва да завърша тази притча. Да, вече. Притчата за сияча. Пак вече както Господ реши. Но е хубаво да чуеме Божието Слово, така че слушайте внимателно, слушайте със сърцата си, не само с умовете, но и със сърцата да слушаме Словото. Значи тук Матей 13 глава от 3 стих и Исус им говореше много с притчи. Много им говореше с притчи, като казваше: ето сеячът излезна да сее. Сеячът излезна да сее. Сеячът, за който се говори тук, вие сте виждали сеячи, сеячът сее семе. Сеячът сее семе. Сеячът в случая е Господ. Сее обаче духовно семе. Не сее жито или някакво друго семе, сее духовно семе. Това духовно семе, което сее сеячът, е Божието Слово. А има човешко Слово, има думи, които си говорят хората помежду си. Вкъща си говориме думи, това е човешко Слово. Има Слово, което идва от Сатана. Слово, което убива. Има хора, които са били унищожени от думи. Спомням си, като ми разказваше, някой ми разказваше една случка за едно момиче, нейния приятел, и казал: не те харесвам вече, не те обичам, не те искам, ти си грозна. И на другия ден е намерили обесена. Значи това са думи направо от Сатана. Защото Библията си казва в Йоан 10:10, че дявола идва с цел да открадне, да убие и да разруши. И една основна грешка, която се намира не само сред невярващите, но и даже не е точна дума невярващите, защото хората се обиждат като ги наричаме невярващи. Нека да ги наречем неновородени християни. Неновородени да ги наречем. Вече като кажеш неновородени, те казват: о, значи не са новородени, значи точно говорим. Нали? Защото иначе като кажеш не вярваш, ще кажеш: как аз вярвам? Аз съм вярвам. Затова не е новороден. Така да го наречем. Не само сред неновородените, но също и сред новородените християни. Това е, че хората си мислят, много хора си мислят, че злото, което идва в живота им, виновен за това е Бог. И е пълно с хора, които обвиняват Бога за нещо, което Бог никога не е правил. Нещо, което дявола е правил, хората обвиняват Бога. Честно ли е това, кажете? Не, не, не. Може ли такова нещо? Аз се размущавам. Как може да обвиняваш Бога за нещо, което... Теб като те обвинят за нещо, което си направил, кажи: чакай бе, не съм го направил, аз това кумшията да го направим, не съм аз. Иди кажи на кумшията, не на мене. Нали? Да. Ей, това е. Библията казва, че Исус Христос дойде, Йоан 10:10, да даде живот. Какво да даде? Живот. Живот. Още един път. Какво да даде? Живот. Какво да даде? Живот. Още един път. Живот. Рака живот ли е? Що тогава казваме? Защо има хора, които смятат, че Господ им е дал рака? Библията казва в Йоан 8:44, че дяволът е човекоубиец.
Дяволот и Сатана е човекоубиец. И проблема на многу хора е че казват аз вярвам Бога, но не вярват Сатана. Трябва да вярвате на Бога. Трябва да вярвате на Божието Слово. Но да вярвате, че Сатана го има. Защото иначе мислите, че злото ви е дошло от Бога. Истината обаче е Йоан 10:10, крадецът. Каквото ти е откраднато в живота, крадецът го е откраднал. Беше много интересно, като бяхме в Испания и Мими излезе с паспорта. Викам, внимавай много с този паспорт. Излезе с паспорта си нещо да прави някъде да го носи. Излезе и се връща след малко, вика, край няма го паспорта. Изгуби го. Викам, Мими, може ли сега за 5 минути с този паспорт да изгуби? Ми вика, не искам, съжалявам. Много изгуби го паспорта и това си. И сега ние тръгваме по пътищата, откъдето е минала. Защото тя тичала и той паднал. Минахме от всякъде. Къде ли не се ровихме, какво ли не правихме, няма го този паспорт и няма го. Даже отидохме в полицията там. Обявихме го за изчезнал паспорта. И викам, ай сега да се помолим ние въпреки всичко. Нали, полиция е главния сивир, това на това. Дай да викам сега да се помолиме на Бога. Помолихме се на Бога и знаете ли аз след това какво казах? Викам, дяволе, ти си крадец. Ти си го откраднал този паспорт. Ти си крадец и аз ти заповядвам да го върнеш паспорт. В името на Исус. Ма нито виждам някого, нито нищо. Просто го казах на духът. Викам, трябва да го върнеш. И какво се случва? Нашият син се връща от училище. Обаче се връща от училище със свой приятел, който живеел на някъде си и решил първо да го изпрати него до вкъщи. А той нашия син е голям патриот. България номер едно. България просто дума срещу България не може да се каже. Значи България номер едно. И вече изследвал историята, българите откъде са дошли, кое племе къде е отишло, царете ги знае всички, географско положение. Абе всичко за България книга беше почнал да пише човек. От интернет чел и вече беше почнал книга да пише. Тъп, човек е българин, нали, 100%. И се прибира и както се разхожда с приятел си, изпраща го и се прибира обратно и по пътя вижда отдолу под има едно такова нещо, дето като за закулци малко така, отдолу под цимента. И отдолу вижда се подава нещо червеничко. И тък му се, понеже той върви по улицата и рита. Рикне, това е рита, отдават деца. Нали знаете как рита? И тък му да го рикне това нещо. Нали? Гледа нещо червено и му заприличва на български паспорт. Каше ли не български паспорт? Вика, а! Навежда се, дига паспорта, гледа, пише България. Нали? Обръща, вижда майка си. И го доведе в къща. Викаме, слава на Бога, Господи изпрати ангела си. Да ни върне паспорта, да го дявол ми каза. Но айде да не завлизам толкова дълбоко в тия неща. Исках да ви кажа, че дявол е крадец. Той идва да открадне, да разруши и да убие. Значи все, що ти е обрано, да знаеш, че зад това нещо стои дявола. Разрушение, разрушени семейства. Той е виновен, той такова, тя е виновна, тя такова. Да, той е виновен, он е виновен, обаче отзад този, който стои, е Сатана. Той настройва хората, той излъгва хората, той ги вкарва в това. Затова виждате, че в последно време има много разводи. Те не са случайни тия неща. Има духовна сила, която действа отзад. И смъртта убива. Вижте ракът, например. Ракови заболявания, тумори заболявания. Аз вече, понеже нали, ходим и се молим за болните, ми тъй като чувам какви диагнози има, бъдени, усукани, извъртяни диагнози, аз направо се очудвам. Къде, откъде дойдоха всички тия болести, всички тия усукани диагнози? Това е.
тя спи дявола, защото той иска да убива хората. И хората казват, ама защо Бог допусна това нещо? Защо Бог допусна? Трябва да ви кажа, че много от нещата не Бог ги е допуснал, а хората ги допускат. Бог създаде земята, небето и земята и даде земята под управлението на човека, който се наричаше Адам. Но Адам предпочете с жена си да послушат дявола, а не да послушат Бога. И понеже послушаха дявола, изгубиха властта над земята и затова дявола властва в продължение на хиляди години. И затова трябваше да дойде Исус Христос да се яви, за да може да разруши делата на дявола, за да може да възвърне онова, което Адам и Ева изгубиха, да го върне на нас, но не просто да го върне, а да го върне многократно повече, отколкото е било. Само всичко става чрез вяра. И така че сеячат Божия син, сее Божието Слово. Божието Слово е семе. Казах ви, че има човешко Слово. Има Божие Слово. Ние живеем в един свят, в който слушаме езикът на света. Около вас, по телевизия, по радио, по вестници, кумши и съседи. Това е езика на този свят. Слушаш езикът на днешния ден. Този език, който е безсилен. Отчаяние, депресия, страхове, притеснения, нерви, гняв, огорчение, непростителност, какво ли не. Това е света. Светът е манипулиран и контролиран от Сатана. И светът живее под манипулацията и контрола на Сатана и използва неговия речник. Обаче има друг език, който е езикът на Библията. Книгата на Бога. Това е книгата на Бога. Тази книга е написана от хора, обаче тя не е изговорена от хора. Хората са били като машинописки. Нали? Знаете, машинописка, директорът върви и казва, пиши до главно управление на полицията. От! Нали? Говори така. Обаче машинописка. Тези, които са писали Библията, тия 44 човека, които са писали Библията, в продължение на 1600 години са били машинописи. Машинописите. Машинописците. Са били, нали? Да. Обаче този, който е диктувал, е бил Святия Дух. Затова това е една книга. Но е писана доста дълго време. Никой от нас не е живял толкова. Има ли някой на 1600 години? Да си дигне ръка. Но това е когато е започната да бъде писана тая книга. Но Христос, Божият син, не е на 1600 години. Той е преди това. В началото. Кога е това начало? В началото бе Словото. И Словото бе у Бога. И Словото бе Бог. Не можем да разберем това нещо. Никой от нас не е бил там. Исус казва, аз съм началото, аз съм и краят. И всичко посредал. Алфа и Омега. Началото и края. Първия и последния. В него вярваме. Мъртъв бях и ето живея до вечни векове. Имам ключовете на смъртта и на ада. Кой е като друг? Няма друг. Всички други са по гробовете. Било то в гробове, било то в мавзолей, където и ще да са мъртви.
който възкръсна от смъртта, победи смъртта. Затова вярваме. Затова няма да повярвам в друг, ще вярвам в него. Защото той единствен победи смъртта. И той единствен дойде и даде своя живот, умря за нас, без да го заслужаваме, но той умря за нас, не умря за себе си. Той живя за нас и умря за нас на тази земя. Остави славата на небесата, дойде да стане бълха. Защото ние сме като бълхи, в сравнение с това, което е горе. Само за миг да видиш какво е горе, няма да искаш една секунда да стане. Тази мизерия на тази земя. Трагедия. И той напусна небесата да дойде тук да стане човек, за да спаси човека. Затова напусна небесата. Да дойде да стане човек, да спаси човека. Защото обича човека. Живя като човек тук на земята 30 години. 33 години и половина. И след като не извърши никакъв грях, накрая заради нашите грехове и нашата вина, предаде себе си на смърт. Те не го хванаха. Не, някой си мисли, Юда Искариотски го предаде, ах, той е Юда. Юда той си понесе, обаче Исус доброволно отиде към кръста. Той казва, аз за това дойдох. Той дойде, за да умре за нас. Това е любовта, че той си даде живота за нас. Кой друг е дошъл да си даде живота за нас? Даже има родители, нещо не смеят да си дадат живота за децата. Има родители, си оставят децата дори. И Господ за това каза, може ли майка да остави случващото си дете? Дори да го остави, защото има и такива. Аз тебе няма да те оставя никога. И Господ каза, никога няма да оставя. Никога няма да забравя. Затова го обичаме. Защото той първо ни обикна нас. И не сме толкова благородни. Ние не сме толкова. Човекът е егоист. Обаче Божията любов побеждава егоизма. Той дойде да покаже своята любов и затова ние го обичаме. И знаем, че каквото и да стане, рано или късно, всеки един умира. Обаче имаме увереност и обещанията в тази книга, че дори и да умрем, и когато умрем, ще възкръснем от смъртта и ще имаме вечен живот. Той ни е приготвил град, приготвил ни е царство и ни е обещал, че където е той, там ще бъде и ние. Само да сме със него. И тези думи, които са в тази книга, това не са човешки думи. Няма друга книга такава. Друга такава няма. Няма демокрация в това. Това е Бог. Демокрацията – демос от хора. Обаче при Бога – теокрация. Господ. Една книга. Едно Божие Слово. Всичко друго от хората. Но това Слово казва Господ, че цялото Писание е Богово вдъхновено. Той го е вдъхнал това Слово. Той го е вдъхнал с Духа си. Чрез Божии хора е било записано. И Исус Христос заяви, когато е бил тук на земята. Той каза, небето и земята ще преминат. Замисли се за това. Небето и земята. Карлово ще премине. Стара планина в един момент няма да я има. България в един момент няма да има. Европа няма да я има. Черно море няма да го има. Луната и Слънцето в един момент няма да ги има. Ще преминат. Той казва, моите думи никога няма да Това е по-стабилна основа да си построиш живота, отколкото канарата. Това е
по-стабилно от канара. Това е вечно слово. В началото бе словото. Словото бе у Бога. Словото бе Бог. То в началото бе у Бога. Всичко чрез Него стана. И без Него не е станало нищо от това, което е станало. В Него бе светлината и светлината бе, в Него бе живота и живота бе светлина на човеците. Светлината свети в тъмнината и тъмнината не я схвана. Йоан 1 глава. Това е Словото. Божие. Затова можем да разчитаме. На Бога можем да разчитаме на Неговото Слово. И аз ви окуражавам. Обърнете внимание на тази книга. Обърнете внимание. Четете я не като художествена литература, не като историческа литература, четете я като Божия книга. С пълно внимание, респект, бавно и разчитайте на Святия Дух да ви тълкува това, което пише в нея. Святия Дух да ви тълкува това, което пише в нея, защото тази книга съдържа живот и може да промени целия ви живот. На нея можете да разчитате. Можете да разчитате на възкръсване Христос, който, ако и да не го виждате, е по-реален от света. Той умря за нашите грехове, но не само умря. Бил е погребан. Погребан. 3 дена в гроб. И след третия ден става от гроба и си излиза. Какво ще кажете за това? Всеки човек има, който е умрял някога, има 2 дати. Дата на раждане и дата на смърт. Исус има и 3-та дата. Колко има 3-та дата? Дата на възкресение. И излезе от гроба. И като излезе от гроба, отиват Петър и Йоан на гроба, гледат, няма го. Някой е преместил камъка, няма го. Гледат един ангел, 2 ангела ли бяха? 2 ангела. А? Колко? Ето зависи от Евангелието. Единия видял един, другия 2. Както и да е. Ангел. И какво казва? Те казват, къде е? Той казва. И какво казва ангела? Вижте. Много хубаво е това, което ангела казва. Защо търсите живия между мъртвите? Защо търсите живия между мъртвите? Къде го търсите в гробищата вие? Защо търсите живия между мъртвите? Идва Мария Магдалена и търси тялото на Исус, няма го. Търси тялото на Исус, Исус го няма. И вижда, възкръсна ли е Исус, но не може да го познае. И отива при него и казва, Господине, ти сигурно си градинарят. Ако си взел, вика моя Господ, и си го скрил някъде, моля те да ми го върнеш. Нашия Господ не е статуя. Да я вземат, да я скрият и да я върнат. А Мария казва, ако си ми взел моя Господ, нали, дай ми го, моля ти се, върни ми го. И Исус си казва, Марио, Марио, какво иска да каже? Съвземи се. Или мене ще ме спасяваш, или аз тебе ще спасявам. Искам да ви кажа днес, че вие сте дошли тук, не за да спасявате Господа. Не за да спасяваме Господа и християнството. А ние идваме тук, за да ни спасява Той. Той е самия живот. Той казва, аз съм животът и възкресението. Който вярва в мене, ако и да умре, пак ще живее. Помните ли случая с Марта и Мария пак?
Марта и Мария. Марта и Мария. Марта и Мария отиват при Исус, отива 4 дена след смъртта на Лазар. Те го викат, викат, той не идва. 4 дена след смъртта на Лазар отива Исус. Те казват: Господи, ако ти само беше тук, брат ми нямаше да умре. Той казва: Марио, брат ти ще възкръсне. Тя казва: знам, Господи, че брат ми ще възкръсне във възкресението на праведните. Ама ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Исус казва: аз съм възкресението и живота. Тоест той казва: няма какво да чакаш. Той сега ще възкръсне. Защото той е възкресението. Той е живота. Като дойде възкресението и живота, има какво? Възкресението и живота. Има хора, които искат вечен живот. Еми, приемете вечния живот. Исус е вечния живот. Това е. Който има Исус, има живота. Който няма Исус, няма живота. И Исус отива при гроба и плаче. Заради тях той знае какво е положението, обаче той състрадава, състрадание. Има хора, знаете ли, хора страдат и мислят, че Господ плаче с вас. Той състрадава с нашите скърби. И застава пред гроба и казва: преместете камъка. И Марта казва: ама Господи, 4 дена е в гроба, той вече смърди. Исус казва: не ти ли казах, че ако повярваш, ще видиш Божията слава. Ако повярваш, ще видиш Божията слава. И това важи и днес. Ако искаме да видим възкресенската сила на Бога, изцелителната сила на Бога, ние трябва да повярваме. Ако повярваш, ще видиш Божията слава. Не ако не повярваш. Това го каза Исус. И те тогава взеха и преместиха камък. Исус заповяда на Лазар да излезе, той излезе от гроба. Възкръсна от смъртта. Нашият Господ в Евангелието е посетил 3 погребения. Посети погребението на Лазар, погребението на дъщерята на Яир, началника на синагогата, която беше на 12 години, и също погребението на онова момченце от Наин. Нали, 3 погребения, аз толкова съм ги изчислил. Всяко едно погребение, което Исус посети, беше придружено с възкресение. На всяко едно погребение, на което отиде човек да възкръсна. Как тогава ни може да упрекваме Господа, че Господ убива хора? Но когато дяволът посети някой дом, тогава има смърт. Да го знаете. Затова нямате интерес да пускате дявола при вас. Нямате интерес. Това е само видимата смърт. Но освен видимата смърт, има и духовна смърт, която не я виждате. Тя е по-страшна. Нарича се втората смърт. Огненото езеро. Така че всеки един трябва да бъде категоричен. Както казва Библията в Ефесяни 4:27, не давай място на дявола толкова. Категорично да го изхвърлите от живота си. Защото ако му подадеш пръста си, ще изяде ръката. И затова много хора са в състояние плачевно, защото са отворили врата за действието на сатана. Ходят, примерно, по врачки, гледачки, баячки, екстрасенси, леене на кошуми, хамари, муски, амулети. Гледат по телевизията разни работи, окултни. Влизат в територията на сатана и после плачат. Ами, търсиш помощ от сатана,
Той ще даде на заем. Да, ще даде. Обаче след това ще го вземе с лихва. Той лихва. Дори да има малко подобрение, после ще излезе през носа. Защото не можеш да отидеш при човекоубиеца и да очакваш добро. Трябва да ходите категорично при Господа и при Неговото Слово. Защото в Него е живота. В Него е светлината. Аз тези неща, които ви ги говоря, надявам се просто да разберете. Аз в момента даже не проповявам, не съм почнал притчата. Сигурно няма и да я почна. Днеска се опитвам да я проповявам тая притча, не ми върви нещо. Притчата. Обаче искам да ви кажа, някои неща просто да ви споделя на хора. Аз ви споделям в момента мои разсъждения, както Бог ме учи, разбирате ли? Споделям ви просто. Човешки ви говоря, така да се каже. Трябва човек да си направи сметката. Исус Христос казва, човек като седне да строи кула, почва да прави сметка. Може ли да изкара тая кула, да не би да започне и после да му се смеят, че не може да свърши. А ако има да води война, прави сметка, може ли с 10 000 да излезе срещу 20 000? Като тръгваш да правиш като тръгваш да живееш, правиш семейство, работа и други такива неща, направи си сметката. Разберете, че не можем без кръчмара да правим сметка. Най-големият кръчмар е Господ. Той е създал всичко. Той държи всичко чрез Неговото Слово. Разбирам, че 40-50 години сме живяли без Бога в България, нали? Имаше. Обаче е време вече да излезнем от това положение. Знам, че хората са... Всеки един се занимава с въпроса как да свърши двата края, как да оправим живота, как да оправим децата и как така, така, така. Обаче ще ви кажа, че това е клопка. Живота си отива. И в един момент... Живота си отива и в един момент се оказваш в положението, в което живота си е заминал. Живота си е заминал и всъщност ти не си направил това, което трябва да направиш, най-важните неща. Разбирате ли? Затова Библията казва, първо търсете Божието царство и след това другите неща ще се прибавят. Тоест първото нещо трябва да търсим кого? Царя на царя. И другите неща ще се прибавят. Обаче ние какво правим? Първо търсим другите неща. Благодаря ти. Първо другите неща. И за това не работи. Слава Богу. Ами да, започнах така по този начин. Няма смисъл да продължавам за края на тази притчата, но да ви кажа това. В притчата има един такъв момент. Каза се, че едното семе попадна третото семе. Те бяха четири семена. Сеячите сея семена на четири вида почва. Божието Слово се сее в различна почва. Какво ти е сърцето? Каква е почвата на твоето сърце? Първата почва, говорихме тази сутрин, че представлява хора, които не разбират това, което се говори. И идва дявола и ги ограбва и се прибират вкъщи. Какво за? А, ви дай, ще говори там. Един брат, спрей на интересен там. И това беше, разбираш. Или пък, бяха там много хубаво, брата, много хубаво говори, какво говори, не знам. Не мога да се сетя. Душа от дявола ограбил. Клъвнала птичката, изкълвала семето, защото падна на асфалта. Значи човека не разбира слово. Втората почва, казва, пада на каменисти места. Веднага човек, ей, слава на Бога, ние пъдени християни, аз приемам Господа, пълен съм с вяра, всичко е наред и така нататък, обаче като дойдат гоненията и изпитанията, прибираш се вкъщи и за един път, но те посрещат с радост. А, е ти, какво е, ти сектант ли стана? Луд ли си ти, бе? Какво ти стана, бе? Я вземи се в разуми. Подгонят те и ти кажеш, е сигурно, наистина нещо ми е станало. И оставаш вярата. Приятелите ти почват да ти се смеят, да ти се подиграват.
оставяш вярата. Нали? Или пък жена ти не харесва вярата. Или пък на мъжа ти. И оставяш вярата. Защото нямаш корен в себе си. Няма корен, няма покаяние. Няма промяна в човека. Когато човек е истински новороден, има промяна. Както на тази земя, като се роди едно бебе, има ли промяна в семейството? Чувства се промяна. Като се роди едно бебе, всичко мълчи. Навсякъде то пищи, детето да яве, памперси фърчат. Нали, едно време нямаше такива неща. С това, какви бяха? Пелени. Да, с пелени беше. И това беше. И се разбира, че има дете. Разбира се. И днес, ако има човек, който да се новороди, ще се разбере, че се е новородил. Как ще се разбере? Ми ще има. Ще има промяна. Ще кажа, бе, какво ти стана на тебе, бе? Ти стана нов човек, бе. Нещо различно има в тебе. Външно си същия, но вътрешно си различен. Нов човек. Родил си се. Родил си се. Както в тяло си се родил. Ето аз съм се родил преди 50 години на тази земя. Нали? Имам си егене, имам си дата на раждане, имам си място на раждане. Знае се даже часа на раждането. Записан в регистъра. Всичко. Точно. Знае се. Така и в небесното царство, когато някой се роди от Бога, когато някой се роди от духа на Бога, роди се чрез вяра в Исус Христос, записан е в една книга. Има там книга, регистър на живота, книгата на живота в небесата. Името ти е написано, ти вече присъстваш там. Теб те има. Още си на земята и ставаш с двойно гражданство. Български паспорт и небесен паспорт. Адамчо, външният човек, гражданин на България. Но вътрешният човек, който не го виждате, вие не виждате сега. Сега искам да ви кажа, вие идвате тук на църква в момента. Някои хора идват на църква, те гледат човека отвън. Но не виждате човека вътре. Има друг човек, когото не го виждате. Той е по-важният. Той е вътрешният, той има сила. Този, който е създаден по образа на Исус Христос, той има силата. Той е изпълнен със Святия Дух. Чрез него действа силата на Бога. Този, който е записан горе на небесата. Виждате ли, сами Исус го казва. В Лука 10:17 казва, учениците му се връщат и казват, Господи, мъчте вика, демоните ни се подчиняват в Твоето име. Исус казва, видях Сатана паднал от небето като светкавица. Дава ви власт да настъпвате на змии, на скорпиони, власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Обаче казва, не се радвайте за това, че ни се подчиняват демоните. Радвайте се, защото имената ви са записани горе. И понеже имената ви са записани горе, затова демоните треперят. Защото вие идвате вече не като земния човек. Ти идваш вече като небесен човек. Идваш от позицията на третото небе, седнал от дясно на Отца, в Христа Исуса. Използваш името на Исуса с власт. И затова треперят демоните. И затова болестите си заминават. Заради новото създание, което Бог създава в нас. И името му е записано. Горе на небесата. Така че ако има човек днес, който да не е новороден, казвам не роден, а роден отново, втори път. Не раждане от мама, а раждане от тати. Не раждане. Аз знам, че всеки един тук няма да ви питам. Насякъде ни питам, никога до сега не съм срещал човек, който да каже, че не е роден от жена. Има ли човек, който да не е роден от жена, да си дигне ръката?
Жената е вратата към земното царство. За всеки един от нас. Но Исус Христос е вратата за небесното царство и за всеки един. Не минеш ли през тая врата, няма влизане в небесното царство. Не минеш ли през жената, няма влизане в земното царство. Има си закони, приятели. Някои хора искат да опитат и не мога ли през Оня да мина там. През еди кой си пророк да мина. Минавай където щеш, машинеш на друго място. Исус каза, аз съм пътят. Пътят, даже аз бих казал пътят със стъна на края. Защото какво? Защо искам да кажа пътят? Защото става въпрос за единствения път. Той ни казва, аз съм един от пътищата. Единственият. Не ми харесва, че така говори. Вижте, като става въпрос да бъда харесван и не харесва, кой те пита? Кой сме ние да казваме, дали ще ни харесва или не? Ние като хора много обичаме да, нали, няма четка в това нещо. Трябва човека да се смири. Единствен път. Той казва, аз съм пътят. Аз съм истината. Аз съм животът. Животът. Единственият. Никой не идва при Отец, освен чрез мен. Точка. Йоан 14:6. Това е положение. Така че искам да ви кажа, някой от вас да се е бунтувал за това, че се е родил чрез жена. Кажеш как можа да се роди чрез жена. Трябваше да дойде по друг начин на тази земя. Аз лично не съм чувал такива проблеми. Така че не би трябвало да се бунтуваме и за това, че раждането и живота ни в небесата ще бъде чрез Божия Син. Защо чрез Божия Син? Някой казва, що чрез Божия Син? Ми защото не можеш да станеш Божия Син, ако не се родиш чрез Божия Син. Мислете върху това. Има само единородния Син на Отец, се казва. Единороден значи, че единствен, който е роден от Бога. Всички ние чрез единородния Син на Отец ставаме синове на Бога. Библията много малко говори за дъщери. Не защото пренебрегва дъщерите, а защото има един проблем. И този проблем е, че на тази земя сме мъжко и женско. Два пола. Някои не са доволни с половете, обаче това е положението. Така ми създал Бог. Четете ми тия първата глава. Два пола там пише. Бог създаде Адам и Ева. Нали? Колко пола създаде? Два. Обаче горе на небето колко пола има? Още по-малко. Един пол. Исус казва, ще бъдем като ангелите. Няма мъжко-женско. Така че новото създание в мене и в тебе, в мъжа и в жената е една. Няма пол. То е едно. Както Отец, Син и Святи Дух. Дали? Новото създание, новият човек, който Бог създава, той наследява. Той е какво? Става Божий Син, понеже Библията казва, че сме в Божия Син. Божият Син е главата, църквата е тялото. Божия Син е главата, ние сме тялото. Ние като църква на живия Бог сме тялото на Христос. Всеки един от нас, един е ноката, другия е ноката, третия е палеца, показалец, не знам какво. Всеки един от нас е някаква частичка от тялото на Христос. И понеже сме в Христос, затова ние ставаме Божии синове и дъщери. Понеже сме в Христос. Всичко, що е извън Христос, което е извън Христос,
синове. В истински е смисъл на думата. А по-точно трябва да го наречеме Божие творение. Защото Бог създаде човека от пръст от земята и вдъхна в носите му жизнено дихание. И човека стана жива душа. Всички ние сме творения на Бога. Всеки един човек. И животните са творения на Бога. Но когато човек повярва и приеме Исус Христос в сърцето си, чрез тази вяра той се новоражда, т.е. той става едно с Христос и става в Христос и става Божие дете. Наследството е за децата. Това го разбираме, нали? Няма да дадете наследството на съседските деца. Дори да са много добри. Ще дадете наследството на вашите деца. По същия начин и с Бога. Бог дава наследството на вечния живот само на своите деца. Който не е дете на Бога, няма да получи наследството на вечния живот. И Библията се казва в Йоан 1:12, на онези, които го приеха Исус, той даде право, даде сила да станат Божии деца. На онези, които вярват в Негото име. Тези, които го приемат, стават Божии деца. Стават ново създание. На тях им дава право и сила да станат Божии деца. И като станат Божии деца, те стават наследници на Бога и са наследници с Христос. Христос е главният наследник. Той наследява всичко от Отец. Но ние в Христос ставаме сънаследници с Христос и получаваме наследството, което е многообразно, богато. Но в основата си наследството представлява вечен живот. Това не е просто вечно съществуване. Защото Бог не дава съществуване, Той дава изобилен живот. Ако можете да разберете Божия живот, Той е третящ, Той е изобилен, Той е пълен със светлина, Той е пълен със радост, Той е пълен с мир, пълен с любов. Няма как да го схванем на тази земя. Но като отидем горе, ще го разберем. Сега е много важно да знаем, че има друго царство, което не виждаме. Небесното царство. И Исус проповядва, виждате, словото или благовестието на Божието царство. Ето ние проповядваме благовестието на Божието царство. За да може вие и ние да схванеме тази духовна истина за това царство. Да го пнеем за него. Да го искаме, да го търсим. Защото времето наближава. Ние сме по-близко от всякога до едно велико събитие. Връщането на царя на царете. Предстои царя на царете да се върне и той предупреждава, че ще се върне, когато хората най-малко очакват. Виждате, всичко се е хванало в грижи и в проблеми. Обаче в един момент всичко ще приключи. И Господ иска църквата, всички, не само църквата, но и тези, които са извън църквата, да се събудят, да възкръснат от смъртта и да започнат да очакват идването на царя на царите, защото ще дойде време, той ще дойде и те ще кажат, ама вие що не ни казахте? Що не ни предупредихте? Трябваше да настоявате повече. Какво да правим? Шамари ли да ви пиеме? Какво да ви правим? Как? Обаче трябва да отидем и да им кажем. Трябва да отидем и всеки един има отговорност да кажете на хората, не тази църква, онази църква, кажете на хората, Исус Христос, Синът на Бога се връща. Връща се, идва тук и приключва. Затова трябва да се подготвят хората, да се покаят, да се обърнат към Него. Затова има църква, ето вижте, Карлово, църква. Тук това място е място на просвета, място на светлина. Трябва да стоиш тук, да вдиш, да чакаш да се отворят вратите, да влезеш вътре,
сега нататък да търсиш Бога, докато може да се намери. Защото времето, приятели, наближава. Аз не знам кой какво е решил да прави, обаче аз лично съм решил като Енох да си хода с Господа. Това е. Енох си ходи с Господа 360 години. Най-накрая Господ си посе, даже не видя смърт. Направо го взе директно. Директен флайт. Нагоре. Емилия? С огнени коней колеси. Горе на небесата. Тия двамата не са видяли смърт. Ами, какво ще кажете, ако вземе Господ да дойде и да дигне цялата църква, така? Амин. Ще се зарадват някой, нали? Да се приключи един път за винаги. Във всяко нещо трябва да отговаряме на Бога и на Неговото Слово. Не се безпокойте. Не дейте да бъдете вързани в нищо. Апостол Павел предупреждава. Бъдете свободни. Бъдете свободни. Бъдете безгрижни. Вижте, тук сме временни. Тук сте на гара, наречена Карлово. Гара Карлово. И изведнъж гара Невефи. Фащаш бързия влак, експресния. Небесен експрес. Highway to Heaven. И заминаваш. Така че не се обвързвайте толкова, брат, колко устаряхме. Абе, радвай се и пей, Исуса прослави. Заминаваш и се спасяваш. Това е. Не се тревожете, хора. Живи ли мъртви с Господа сме, живи ли мъртви, поповавайте на Бога и се радвайте и пейте. Няма от това, няма от това. Радвай се и пей, Исуса прослави. Слава на Бога, това няма, това няма, то с това каза, он и от това каза. Това казваме, радвай се и пей. Аз много харесвам историята, ще ви, пак ще ви напреста история с Исус в лодката. Такъв пример ни оставил. Учениците влизат в лодката, Исус влиза с възглавница. В лодката. Ляга си на възглавницата и си става буря. Вълните заливат лодката. Лодката ще потъва вече. Учениците са в паника. Безнадежно. Убиваме! Господи, не те не е грижа, че загиваме! Той се събужда от сън и към момчета. Що не оставите малко да подарим на дърга? Там отсрещаме чака един обладан с няколко хиляди демона. Оставете ме малко да си почина, поема въздух и аз. Нали то отива от другата страна, къде искам да земя. Вие тук с една буря ме занимавате. И какво ми казва? Защо сте страхливи, бе, маловерци? Къде ви е вярата? Защо сте страхливи, бе, маловерци? Не казва, че сте неверци. Пак добре, че все пак имат някаква вяра, обаче малка вяра. Що сте страхливи, бе, маловерци? Къде ви е вярата? И ние сега тук в лодката, наречена България. Бури. Тая вълна, една вълна от юг ни залива. Друга вълна от запад. Друга вълна от изток. От всякъде вълни ни заливат. Тоз дой да обере, оня дой да обере, тоз дой да обере, оня дой да обере. Накрая вълна. Какво става, брат? Тя е нищо чугува, тя. Какво ще прави? Бури! От всички страни. Телевизията. Ще се умира кризата, умира, не завиваме. Търгово всичко. И човек. Разбирате ли? Паника от всякъде. И това са учениците на Исус. Всичките паникьоси. Гледай бурята. Ах, вълните. Гледай какво става за ляп. Лодка. Кофите. Петре, кофите. Тръгвайте с кофите. Боба. Да изтласкаме водата. Фърляйте багажа навънка. Йода го изфърляйте и него. Почна да фърлят. Всичко по-ти са, играч. Фърляйте. По едно време
казва, що сте сръхливи в нововерци? Къде ви вярате? Ела тук, вземете по една възглавница. Абе, Господи, загиваме, бе, вие добре ли сте, бе, момчета? Кой е в нашата лодка? И аз се светете. Е, верно бе, Господи, ти си в нашата лодка. Ма що спиш? Добре, като спя, аз мислиш, че ще путаме лодка. Подълвам аз и вие подълвате и всички загиваме. Кога ли? Господ умря. Къде? Ами гледаха с лодката и Господ умря. Сега няма вече Господ на това. Сега какво ще правим без Господ? Какво ще правим без Господ на тая земя? Господ загина. Некролог. Знаете. И дават на некролога лодката, подъваща. И Господ загина. Най-печално ви съобщаваме, че преди колко си време почина нашия Господ и това беше дълбините и това вече археологически разкопки и такова да те подводят, да търсят Господа под морето. Няма такова нещо, да е приятели. Той каза, може ли си представите вие, че ще умрете с мене? Спокойно бе, лягайте, почивайте тук, бе. И какво? Това е вяра. Вярата е мир. Вярата означава, че да си в бурна лодка, да си спокоен и да имаш мир. Гледай, какво ще правим? Загинахме, умрехме! Загинахме! Що сте страхливи, маловерци? Къде ви е вярата? Спокоен ли? Господ е жив. Изпусна контрола, Господ. Край! България е извън контрола на Господа. Няма такова нещо. Той продължава да е на трона. Така че Исус става и им показа какво трябваше да направят. Стана, смъмри морето, смъмри вълните, укротиха се. И ние трябва да започнем да действаме с мир в сърцето и с власт. Не да се оплакваме, не да роптаяме, не такова. Обаче вижте му Господ какъв пример дава. Спокойствие, Бог, мир. Те потъват, всичко потъват, той е спокоен. Не само това, ами другата история. Пасе с морето, той обича морето. Много обича Господ с морето да ги смайва. Пуска ги момчетата с лодката напред един друг път. Значи разстоянието 11 км от единия край до другия, на Галилейското езеро. Той ги пуска с лодката и същевременно един насрещен вятър срещу тях. И те гребат нашите. Гребат, стигат до средата, той сплезиха езиците, не могат да продължат до там. Той вече през нощта става въпрос. Третата стража най-че. Значи това е през нощта, малките часове. Господ горе на планината се моли. Слиза и тръгва да ходи по водата. Той раз пак има буря, нали всичкото това, обаче той ходи по водата. Колко ходи? 5 км и половина разходка сред нощта. По Галилейското езеро. И стига до учениците и те като го виждат, защото на водата го огрява, те като го виждат, представи си начин да си там с тях, той няма да извини. Не да беше през деня, бе, Господи. Този душа да ни плашиш точно време. филмите на тези, дето ги правиха там с нали, такива фантастични
мотивация или как се нарича? Някакви такива неща. Много такива тежки думи са времени. Нали? Значи, от тук до там, 5 км и половина с лодката, т.е. още 12 ученика с дързаната лодка, прелитат и Юда също е вътре. Юда Искариотски, той вътре. И той лети. Представете си го пък този Юда. Чакай ме, човек, ти си летял 5 км и половина. Не ти ли дойде къла в главата за толкова време? Да предаде Господа, представете ли си? Има хора, които виждат чудесата на Бога и въпреки всичко предават Бога. Защото имат невярност в сърцето си. Трябва човек да вземе решение. Така че вижте, вижте Господ как действа. Спокойно. С мир в сърцето си. Да оставя ние пример. Вярата, ако искате да знаете какво е вярата, вярата е спокойствие и мир. Човек, като има вяра, е спокоен. Когато става, става, уповаваш на Бога, стъпваш на Божието Слово, уповаваш на Господа, Господ е с мене, аз съм с Него, каквото и да стане, на сигурно място си. Толкова. Е, това е вяра. Трябва да се научим така да ходим в вяра. Особено в България. Айде, примерно, на Запад, в другите страни, могат да уповават на лекари, могат да уповават на други работи. Тук никой на нищо не мога да разчита. Така или иначе няма на кого се опрете. Не е ли така? На кого се опреш? Каквото да стъпи се подава. Много добра възможност е да се научим да живеем с вяра в България. Прекрасна възможност. Така или иначе няма на кого се опреш? Ето ти една основа. Опри се на Божието Слово, т.е. на Господа, и ще видиш живота ти по друг начин. Ще видиш Божията слава. Но като видиш Божията слава, не преставай да живееш с вяра. А продължавай да живееш.